джамп създава чувството на еуфория, положителни емоции и успешно бори скуката. И най-важното, този спорт изгаря 25% повече калории в сравнение с други упражнения. Какво по-хубаво за тези, които искат да кажат с погум на Рубенсовите форми? Някъде около 400-500 калории се изразходват на самата тренировка, като на Kangoo Jumps е много хубаво, че се натоварва адски много коремната мускултура, също така и мускулите, които са по целия гръбнак. Това подпомага адски много хората, които имат проблеми с кръста, с гърба, защото при всяко едно скачане нервната система и мускул се енервира и заздравяваме мускулите по гръбначния стъп. По този начин предпазва всичко друго. Оказва се, че този спорт има благотворно влияние към деца с проблеми. Например, в Западна Европа и най-вече в Дания са сформирани групи за деца с аутизъм. Росен Димитров е решил да приложи тази практика в България. Аз съм бил професионален спортист, занимавал съм се преди това с обучаване на деца по плуване и за мен това е нещо много хубаво. Самите обувки Kangoo Jumps помагат адски много за вестибуларния апарат. Самата идея е доказано, че когато децата се ангажират с тези обувки и започнат лека по лека проблемните деца с аутизъм, на тях вниманието им с игра и с това се насочва и подобрява много тяхното движение, с което там подпомага изобщо целият процес на възстановяване на тях, ако може така да го наречем. Случайно лекари препоръчват скачането за коригиране на когнитивни увреждания, за подобряване на координацията и концентрацията.